Ива, ти си качила ново видео, което говориш за сваляне на килограми, и няма да говориш за следене на калории. Еми да. Вероятно сте гледали поне едно мое видео, в което говоря за това как всеки трябва да се научи да смята калории, за да може той да сваля килограми осъзнато и лесно. Следенето на калории обаче може да не е подходящо за абсолютно всички, особено когато те тепърва започват. Да, може би в даден момент е добре да усвоите това умение, за да може да надграждате физиката си и да прогресирате. Това видео обаче ще ви дам няколко съвета или стратегии, с които може да постигнете доста добри начални резултати, без да следите своя калориен прием. Като искам да ви напомня, че за да свали килограм един човек, трябва да се намира в калориен дефицит. Следователно, прилагането на съветите, които ще споделя с вас в следващите минути, ще ви помогнат да приемате по-малко калории през деня и да може да навлезете в калориен дефицит по-лесно, без да смятате калории. Съвет номер едно. Спрете да пиете калории. Заменете газираните калорични енергийни напитки с безкалорични такива или най-добре с вода. Заменете фрешовете и ящите истинските плодове. Плодовете имат повече фибри и ще ви държат по-сити, докато при фрешовете фибрите се унищожават. Ограничете приемът на алкохол. Приемът на алкохол води до редица негативни ефекти върху нашето здраве. Алкохолът съдържа 7 празни калории на грам и ако не внимавате, вие може да надвишите калорийния си прием и да качите килограми от него. Съвет номер 2. Яжте повече зеленчуци. Зеленчуците са с ниско съдържание на калории и високо съдържание на фибри, така че те ще ви помогнат да се чувствате издути и заситени. Ако изядете първо тях по време на хранене, най-вероятно ще изядете по-малко калории за цялото хранене. Така че гледайте на всяко хранене да добавяте зеленчуци. Също така, когато си приготвяте салатите с тези зеленчуци, гледайте да не прекалявате при овкусяването с зехтин и олио, тъй като те са изключително калорични и ако не следите своя калориен прием, е добре да ги държите сведени до минимум. Не обичате да ядете зеленчуци? А обичате ли да си стоите пълнички? Ако отговорът е не, тогава започнете да си ядете зеленчуците. Пробайте различни зеленчуци и вижте кои ви харесват и започнете да наблягате на тях. Съвет номер 3. Спрете междинните хранения или така наречените малки хранения. Не е нужно да имате междинни хранения. Хранете се от 3 до 4 пъти на ден. По възможност гледайте да се храните по едно и също време на деня и това ще ви помогне да контролирате своя глад. Междинните хранения са един ненужен навик, който адски много хора имат. Този навик може да бъде лесно разрушен, като внимавате с каква храна се заобикаляте. Ако обичате да си хапвате ядки, например, между храненията, познайте какво. Просто не си купувайте ядки. Не се притеснявайте да останете леко гладни. Все пак, ако целта ви е да сваляте килограми, значи сте на правилния път. Естествено, не казвам да умирате от глад. Просто ако почувствате, че започвате леко да огладнявате, не дейте си взимайте нещо, което може просто да идете и така набързо. Просто ако в момента хапвате междинни хранения, спрете и ще видите как сте една-две седмици няма да чувствате, че имате нужда от тях. И ще разберете, че не сте имали нужда от тях, а по-скоро сте имали желание от това да приемете повече храна. Има разлика между нужда от храна и желание за храна. Съвет номер 4. Яжте по-често вкъщи. Но защо? Защото когато ядете в някой ресторант навън, например, целта на този ресторант е да ви предоставят възможно най-вкусната храна, за да може на вас да ви хареса и да се върнете отново. Тях не ги интересува колко калории ще има даденото ястие, стига то да е вкусно и резултата е много скрити калории. Например, ако си изпечете една пилешка пържола и си сварите 200 грама картофи в домашни условия, калориите може да са около 300-400, докато в ресторанта за същото такова ястие може да са дори двойно повече. Хранейки се от дома, вие може да контролирате това и намалявате този риск. Добре, а какво да ям от дома? Ами както казах по-рано, добре зеленчуците винаги да присъстват в храненето ви. Друго, на което е добре да наблегнете, са храни богати на протеин. Протеина е най-засищащия макронутриент и също така има голям термичен ефект. Така че гледайте да приемате достатъчно количество протеин и зеленчуци, тъй като те ще ви държат сити и потенциално ще ядете по-малко калории от другите храни. Тук малко се подплеснах, но това си беше добър съвет. Сетих се за още един и то е да ядете по-бавно и да дъвчете добре своята храна. И последно, съвет номер 5.
Забравете мисленето всичко или нищо. Когато издадете, например, един шоколад и едно парче пица, да кажем, не го приемете като знак, че един вид сте се провалили и до края на седмицата ще ядете каквото си поискате и по колкото количество си поискате. Когато съгрешите веднъж, това не е края на света и няма да стане нещо кой знае какво, когато си позволите да издадете нещо нездравословно. Просто проблема е, че при повечето хора с този начин на мислене всичко или нищо, когато те хапнат нещо нездравословно, както казах, едно парче пица или един шоколад, например, те си казват край, провалих си моят здравословен начин на хранене, дай сега поне до края на седмицата да се храня нездравословно, да се насладя, пък от другата седмица отново ще си почна аз с здравословния начин на хранене. И ако правите тази грешка, приятели, ще започнете отново и отново и отново и така цял живот. Просто приемете тази грешка, че е част от процеса и продължете напред. Като заключение, нека да обобщим всичко казано до тук. Първо, спрете да пиете калориите си. Намалете фрешовете, алкохола и енергийните напитки с калории. Второ, яжте повече зеленчуци. Трето, спрете междинните хранения. Четвърто, яжте по-често от дома и наблягайте на зеленчуците и храните богати на протеин. И пето, отървете се от мисленето всичко или нищо. Прилагането на тези съвети в дългосрочен план може да опрости живота ви и да ви помогне да свалите килограми без да смятате калории. Ако прилагате тези съвети за дълъг период от време и не сваляте килограми или пък сте свалили килограми, когато сте ги прилагали, но след това сте спрели, то може би е добра идея да се научите да смятате калории, за да може да продължите вашият напредък. Е, приятели, това беше от мен за днешното видео. Ако имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте желали да бъдете наш клиент, то може да ни пишете на имейла, който виждате в момента на екрана и ще ви разясним какви са условията за нашата съвместна работа. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, ще съм ви много благодарна. Ако го харесате, може да го коментирате, да го споделите с приятели, за да достигне до повече хора тази информация. И също така ще съм много благодарна, ако се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпуснете останалите видеа, които съм сигурна, че адски много ще ви харесат. Благодаря ви отново за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.